От 8 лева на 5 евро. Или как за поредна година, така известните кални бани в Бургас поскъпнаха. През последните седмици до редакцията на Флагман.бг пристигнаха десетки сигнали, които поставят въпроса защо за поредна година естественото спа, лагуната зад мен, отново е повишила своята цена. Тъй като искаме да спазим всички законови мерки и се срещнахме с управителя на Черноморски солници АД, той не пожела да даде какъвто и да е отговор към момента, не желая да изкаже каквато и да е позиция също, както и да не влизаме в неговата територия. Затова се намираме и на велоалеята отсреща. Според предишни години, когато отново е имало поскъпване, отговорът на управата е бил подобряване на инфраструктурата. Обаче хората, които редовно използват този феномен, споделят, че реално подобрения няма, а има само поскъпване на входа. Но ако си мислите, че ще ви излезе само 5 евро за да влезете, това няма как да е така, защото вие трябва да дойдете до тук, имате още редица други разходи, които ще трябва да поемете. И така, сметките ни от миналата година, според старите цени, излизат 20 лева, за да може да направите едно посещение на така известната луга. Може да кажем, че това не е голяма цена или поне за туристите, но за местните хора, които имат нужда от редовно лечение, със сигурност бърка по джобовете им. Напомняме, че до 2019 година калните бани бяха абсолютно безплатни. През 2021 тяхната цена стана на 2 лева, след което стана на 5, през изминалата година на 8, а днес се намираме тук и техният вход е 5 евро. Бургазлии апелират цената да стане по-достъпна, за да може посещаемостта да се вдигне отново като предни години и да стане и по-достъпна за възрастните хора. А дали ще получим отговор и позиция този път от управата на Черноморски солници АД, предстои да разберем. Очакваме тяхната позиция, ако желаят да предоставят такава.